Насилието не е начина. Виж сега, искаш ли да останеш или искаш да си във висшата лига? Добре, но да обобщим. Знаеш, че костенурката не учи заден удар на полето. Не те разбрах, ама слушай сега. Момичетата много се кефят, когато се биеш за тях. Трябва да си лошо момче, разбираш ли? Схемата е проста. Крадем телефона на някоя мацка, ти не биеш, удръж ни ти ляв, те се не го връщаш. Просто е. Добре, но кой е този до теб? Прилича ми на кмет фен на ЦСК заклет, стоящ в кабинет, всеки момент ще хване диабет. Чувал ли изобщо за интернет? Абе, какви ги говориш, бе? Това е господин Жибо Стефанов, съседът у нас. Той е първият вице-шампион на България по ядене на хора, така че не си има работа с него и не го сега, че е категорен. Как така хора? Канибализмът не е ли забранен в света? Абе, забранение, ама в момента съм дал бело и има халюцинации и всеки път, когато му дам свинско, си мисля, че е дърго. Както и да е, той тренира под баш, ще ти удари едно ляво круше. Ляво круше? Значи под диаметър на връх Слави Клашара, под руше 7. Брат, така няма да стане. Отиваме ли да си набележиш мацка? Правим го. Но не забравяй, че мъдрият лъв гледа в устата, а не на маймуната в крака. Айде, няма време. О, чакай да си направя селфи за Инстаграм. Телефона ми! Помощ! Спокойно, мили, не видях крадеца. Ще го взема, ако ще и през деветата пойде. Бързо, бързо! О, Боже Господи! Ела тука, бе, съм такъв. Кажи, бе! Абе, ти си много жалък да крадеш така, бе, пръвля. Абе, мъкни, бе! Наистина си като куче без мишка на каишка, пришка войнишка, ти си тъпа въздишка. Мъквай ти каза, бе! Да не се правиш на Батман с този черен аутфит. Мъкни! И си пикал в гърне до 20 годишен. Какво рече?